Скъпи колеги, 2025 е година на ново начало и големи промени. Нашият хотел Бумеранг се превърна в модерно и ютно училище Добро. Това е място, където просторните зали и красивата обстановка ще вдъхновяват и ученици, и учители. Пожелавам ни класните стаи винаги да са пълни с любознателни и мотивирани деца. Нека преподаването тук носи радост и удовлетворение всеки ден. Да получаваме достойни възнаграждения за труда и отдадеността си. Нека атмосферата в Добро бъде топла, подкрепяща и приятелска. Вярвам, че 2025 ще е годината, в която всички ще говорим български като роден език. Да обменяме опит и идеи, за да ставаме все по-добри в своята работа. Нека новото училище Добро стане символ на успибер, на развитие и единство. Да гледаме напред със смелост и вдъхновение. И да помним, че всяка крачка, която правим тук, гради нашето светло бъдеще.